Преди няколко години на книжния пазар се появи поредния световен бестселър, този път в съавторство на Умберто Еко и неговия събеседник за продължителното интервю Жан-Клод Кариер. Метафоричното наименование на тази книга беше „Завръщали се часовникът назад“. Спомних си за тази книга, защото за пореден път в последния момент се появи моя часовник на масата, което беше повод да си задам въпроса: изобщо на европейците необходими ли им са часовници? Според мен, наистина часовници на европейците не са необходими, защото има достатъчно събития и поводи, които отброяват политическото време и без секундарник. Такъв повод дойде от вчерашния ден. В германския град Ахен Емануил Макрон, президента на Франция, получи наградата на името Карл Велики за своята нова визия за Европа. Или, ако го преобърнем, за своята визия за нова Европа. Макрон пледира за една все по-обединяваща се Европа, която все по-активно и недвусмислено да откроява и да консолидира своя мултикултурален и мултилатерален характер. Една Европа, която е солидарна и федерализираща се в зоната на своето икономическо, политическо и ценностно пространство. В същото време в Будапеща Виктор Орбан встъпваше в длъжност като премиер за трети последователен и иначе четвърти път в своята политическа биография. Посланията на Орбан бяха на точно противоположния полюс. Европа, каза той, трябва най-сетне да се отърси от самоубийствената концепция за Съединени европейски щати, които ще бъдат пагубни за нейното бъдеще. Европа трябва да бъде съюз на националните държави. В същото време Макрон заклейми национализмите в своето слово в Ахен. Макрон призовава за солидарност, Орбан призовава за противопоставяне на опита да бъде прието и реализирано решение за съгласувано приемане на бежанци по квоти в различните страни, членки на Европейския съюз. На този фон България е пред много труден избор. Тя няма ресурса и визионерството да тръгне заедно с Орбан, защото Орбан има около себе си енергията на Вишеградската четворка. Самия той се чувства един много добре подплатен с всички активи на електоралния вот на унгарците лидер и има самочувствието да се обособи като полюс. България няма самочувствието, енергията и визионерството да тръгне и с Макрон, още повече срещу Макрон в момента, макар и в мека форма, се противопоставя Германия. Следователно България ще изчаква или, ако използваме една игра на думи, България ще изцъква, ще цъка с часовника на своята пасивност, докато прави опит да избира между концепцията Орбан и концепцията Макрон. А през това време европейците и в частност ние българите наистина нямаме нужда от часовници.